Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини в петък, 2 септември. В началото ето и по-важното за деня. Накратко останете с нас. ВиК Сандански отстрани тежка авария на спирателния кран на главния водопровод. Започна турнира Синя есен. Тази година е седмото му издание. Провежда се в Стайло Самуилово. Полицаи откриха канабис при проверка на лек автомобил, управляван от 20-годишен водач от село Ключ. Ученици на гимназия Яне Сандански рисуват стените на помещенията на група Мечо Пух при детска градина 1 юни. Обновява се дворното пространство на училището в село Марикостиново. Община Сандански с богат културен календар за месец септември. Петрич ще отбележи 137 години от съединението на България. Отстранена е ВиК аварията от предходната нощ, засегнала град Сандански и част от населените места на територията на общината. Ремонтът на спирателния кран на главният водопровод, захранващ пречиствателната станция, е бил предварително плануван, но въпреки това е имало напрежение, коментира управителят на общинското ВиК дружество в Сандански Димитър Димитров. Заради авария във вчерашния ден и нощ имаше вероятност град Сандански и селата Вълково, Струма и Дамяница да останат временно без вода в късните часове, заради ремонт на спирателен кран на главен водопровод. Ето как разясни пред нас ситуацията с аварията директорът на УВЕКС ЕООД Димитър Димитров. Това са съвсем нормални по време на експлоатацията проблеми, които могат да възникнат. Захранващия водопровод на пречиствателната станция, на който има един голям кран Фи-600, шибъра, който регулира водоподаването към пречиствателната станция, беше скъсал винта и застана в положение, в което пускаше ограничено количество към града. Някъде около 2 дни, докато трябваше подготовката по ремонта и организацията, която с дружеството с колегите направихме, града се подаваше по-малко вода, но успяваше, захранвахме го и нямаше никакви проблеми. В момента, в който решихме да направим обявлението, ремонта, който ще извършим с така подготвените материали, които бяха вече на лице, направихме обявление, че може да имаме смущение по мрежата, като имахме предвид смущения някъде да прекъсне в по-високите части водата през нощта. Екипите работеха и през нощта и ремонта беше плануван нощно време, за да може максимално, всъщност минимално да утежниме населението. През този период се малко, по-малко е потреблението и ние да извършим ремонта тогава. Но в момента, в който подадохме обявлението, населението започна да се презапасява и квартал Спартак, понеже най-високата част, остана за около 3 часа без вода. Успяхме да възстановим към квартала водоподаването. В 5 часа, когато хората се прибраха от работа, вече имаха вода по домовете си. Съответно, ремонта продължи и през нощта и както очаквахме, не намалихме водоподаването към нито един от кварталите. Всичко премина успешно, нормално. Аварията е отстранена и това е. Просто искам да благодаря и за съдействието и съвместно на кмета на общината, заместник кмета, господин Дончев и господин Атанасов. Оказаха пълно съдействие, за да бъде по най-лекия начин да премине този тежък ремонт. И така успешно се справихме и на екипа, нашия екип, хората, които работеха наистина денонощно, за да се справим с този проблем, така че населението най-малко да усети тази авария, която се появи. Мрежата е много стара, аварии се постоянно възникват, отстраняваме ги своевременно. И ремонтни планови имаме и такива, но съответно своевременно уведомяваме населението, да бъде подготвено. В рамките на около 4-5 часа до сега се справяме и не сме забавили, не сме имали повече забавяне да оставим квартал или улица без вода.
6 детски отбора излязоха днес на терена в рамките на седмото издание на турнира по футбол Синя Есен, който се провежда в село Самуилово. 20 мъжки формации ще играят утре на стадиона в селото. Всички обединени около каузата да се помогне за лечението на Ваня Милушева. Устойчиви във времето са подобни спортни събития, особено благоприятно е тяхното влияние върху подрастващите. Това коментира в интервю за телевизия Запад председателят на националният фен-клуб на привържениците на ПФК Левски Степан Хиндлиян. Даден бе първият съдийски сигнал на турнира по футбол Синя Есен. Той се провежда за седма година на стадиона в село Самуилово. Идеята и организацията са на националният фен-клуб на привържениците на ПФК Левски и кмета на селото домакин Кирил Стоянов. Началото се постави с теглянето на жребия за срещите между отборите участници. 6 детски формации на Левски София, Левски Раковски, Калабак Самуилово, Пирин Благоевград, Септември Симитли и Турново Северна Македония играха срещите си днес. Добре дошли отново на турнира Синя Есен, който вече стана традиционен за община Петрич. Турнир с много голям заряд, с едни от най-добрите футболисти. С вас започнахме преди 6 години и с вас ще свършим и след 60. Уважаеми футболисти, пожелаваме ви да се наслаждавате на играта, да покажете какво сте научили от вашите треньори, да бъдете спортмени на стадиона, да има ферплей. Организаторите на турнира Синя Есен отново изразиха убеденост, че подобни спортни формати имат изключителен стимул за децата, които обичат футбола. Не по-малък е възпитателният ефект в технологичното време, в което растат. Ами, доста устойчиви се оказват. Тук сме в Самуилово за седми пореден път, седма година. Така че има едни основи, които са положени преди доста време и върху тях се гради всяка година, отново и отново. Ние няма да се откажем от това занимание, защото то е полезно и сме твърдо убедени, че обществото ни има нужда от подобен тип прояви, особено що се отнася до развитието и възпитанието на подрастващите, които в крайна сметка са бъдещето. Обратна връзка от клубовете, които взимат участие в подобни турнири, каква е за стимула на децата да се включват? Ами, голям е стимула на децата да се включват. В общи линии нямаме проблем с събирането на отбори, които да изявят желание да дойдат. Два отбора от София пътуват, Левски София и Левски Раковски, и това вече, нали, е традиция и се случва всяка година. Децата се забавляват, могат да премерят сили, да видят докъде са стигнали, а и вярвам, че е полезно тук за региона, тъй като местните футболни отбори детски имат възможност, нали, да се изправят срещу софийските, където да преценят кой къде се намира. Утре на стадиона в село Самуилово излизат в двубой мъжките формации участници в турнира Синя Есен. Те са точно 20 на брой в това издание. Отново турнирът има благотворителна кауза. Този път да помогне за лечението на Ваня Милушева. Полицаи от Петрич иззеха поредно количество наркотични растения, този път при извършена проверка на лек автомобил, управляван от 20-годишен водач, родом от село Ключ. В хода на проверката във возилото униформените служители откриват 11 грама съцветия, 9,40 грама зелена тревиста маса и около 0,20 грама суха тревиста маса. Всички те при направеният полеви наркотест реагират положително на канабис. С заповед за 24 часа са задържани шофьорът на лекият автомобил от село Ключ и негов спътник на 26 години от село Скрът. Уведомена е прокуратурата, образувано е досъдебно производство, работата продължава. Ученици на профилирана гимназия Яне Сандански рисуват стените на помещенията на група Мечопух при детска градина 1 юни в град Сандански. Идеята е най-малките възпитаници на детското заведение от първа група да имат по-лесна адаптация и атмосферата да бъде наистина приказна, когато влязат в детското заведение.
ученици от профилирана гимназия Яне Сандански, град Сандански, отново с благородна инициатива преди началото на новата година за малчуганите от детска градина 1 юни. Този път момичетата заедно с преподавателят им Силвия Николова рисуват стените в една от групите на детската градина. Най-малките дечица от градината, които ще бъдат в група Мечо Пух, ще се радват всеки ден на изрисуваните по стените Мечо Пух и приятели. Рисунките са почти готови, а ето и какво споделиха пред нас част от момичетата в инициативата. Избрахме тази детска градина, защото преподавателката, която ще е сега на първа група, ни е позната и тя ни хареса рисунките и всичко и ни помоли да и украсим стените и малко да ги отворим за дечицата, които ще дойдат тук. Тематично в група Мечо Пух рисувате Мечо Пух, нали така? Колко рисунки ще бъдат нарисувани? Три рисунки над леглата на децата в мястото за игри и в началото на стаята. От колко време рисувате вече? От началото на седмицата. Почти приключваме. Какви са материалите, които използвате? Използваме акрилни бои, които са безвредни за деца и като цяло не пускат никаква миризма и не се изтриват. Кажете ни, вие не рисувате само двете, тук са и другата част от вашия екип. Кажете ни, кои са те? Това е Дари, това е госпожа Николова, която всъщност доста ни помага за всички инициативи и за всички идеи, които имаме. И като цяло без нея няма да могат да се осъществят всички идеи, които имаме. Вие наистина доста често се включвате в такива благородни инициативи. Кажете ни, какво ви носят те? Кажи първо на теб. Това, че правим нещо добро за другите и това, че ги караме да се усмихнат, ни кара да се чувстваме добре. А ти? Усмивките на децата, на хората, като се радват за рисунките и като цяло самото мото на нашата групичка е деца рисуват за деца и радване това, че им харесва и като се усмихват и... Да. Ева, Гери и Дари продължават да бъдат активни в другите инициативи, върху които ще работят заедно със своята учителка. А за тяхната усърдност, мотивация и амбиция в благородните дела можем да кажем, че напълно важи мотото на Мечо Пух. Колкото повече, толкова повече. Обновява се дворното пространство на училището в село Марикостиново за новата учебна година. Учениците там ще имат и нови съоръжения за часовете по физическа подготовка. 95 са възпитаниците на основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Марикостиново. Усилена трудова дейност бележи подготовката за новата учебна година в основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Марикостиново. От няколко дни техника и работници изкореняват бурени и храсти до една от оградите в двора на училището. Освен че заемат част от неговата площ, пречейки в часовете по физическа подготовка, тези бурени категорично са били и неприятна гледка. Инициативата за премахването им е на местното кметство и ръководството на училището. Наложи го това, че искаме училището ни да бъде приветливо място чисто за нашите деца. Наистина доста труд положихме. Това, което виждате като ограда в момента, която се вижда, до преди 3 дни не се виждаше. Беше обраснало всичко в храсти, в дървета. С работниците към кметството и с помощта на работниците в училището почистихме абсолютно всичко. Така че ще продължим и да боядисаме оградата, имаме още работа, ще сложим и мрежа, която да спира топката на децата, защото виждате, това е училищният двор, в който се провеждат и заниманията по физическо възпитание. Има две нови врати за хандбал, ще им помогнем да ги поставят, нова мрежа за волейболното игрище, така че имаме още доста работа. Директорът на основно училище Свети Свети Кирил и Методий Даниела Митрева открои положените усилия от учителите и помощния персонал също за началото на работата по придаването на нов облик на двора. От вчера е започнало пребоядисване на оградата. Започнахме да боядисваме, като имахме дарена боя, защото училището не може да си позволи всичко.
като с помощта на госпожите, разбира се, всички учители се включиха в боядисването на оградата и понеже днес времето не позволява, ще продължиме в понеделник на 5 с боядисването. Как приемат учителите именно такъв призив, молба да се включат в такава трудова дейност на открит? Много добре, никой нямаше против, всички се съгласиха и решихме, че ако ние не си почистиме и изчистиме и направиме приветливо училището, няма кой. 95 ученици ще прекрачат прага на училището в село Марикостиново на 15 септември. Те ще бъдат посрещнати още на вход с обновено дворно пространство и нови съоръжения за часовете по физическа подготовка. Община Сандански с богат културен календар и за месец септември събития са предвидени за отбелязване на официалните празници на Република България за един юбилей, както и за началото на новия театрален сезон. Майя Лексова допълва по темата. Културният живот в община Сандански възобновява активността си през месец септември. Някои от събитията вече са напълно уточнени и тече подготовката им. Какво да очакват жителите и гостите на града в празничните 6 и 22 септември, а и в останалите дни от месеца, пред нас разказа Валентина Станкова, младши експерт отдел култура. Месец септември вече така ни връща в културния живот на община Сандански, въпреки че и през лятото имахме доста мероприятия с 30-то юбилейно издание на Пирин Фолк, което мисля, че мина прекрасно и като организация. Сега започна Балкански младежки фестивал, 25-то издание. В момента все още продължават инициативите, свързани с него, поп-фестивал, конкурс за поп-рок изпълнители. Вчера открихме фестивала наистина грандиозно с участници от Сандански, с огнено шоу. Въобще поздравления за организаторите, които за 25-та поредна година всъщност се грижат това мероприятие да бъде истински значимо за нашия град. След това, разбира се, на 6 и на 22 септември ще отпразнуваме националните ни празници с тържествено поднасяне на венци и цветя, с участието на почетен карул, духов оркестър, мажоретни състави и, разбира се, официални гости, ученици, учители и граждани на община Сандански. На 12 септември пък талантливите слави към православното ни училище в Сандански ще отпразнуват своята 15 годишнина. На 16 септември ще ни гостува една изложба в художествената галерия, така че наистина смятаме, че имаме наситен културен календар за месец септември и всеки гражданин може да избере своето събитие. Ще бъдат ли оповестени събитията предварително, за да знаят все пак гражданите и гостите на града кога и къде могат да посетят събитието? Разбира се, информация за всички събития споделяме в нашата Facebook страница, в интернет страницата на община Сандански и най-новото приложение, което имаме в момента е Viber групата на община Сандански, към която всеки гражданин може да се присъедини и всъщност да получава директно съобщение на своя мобилен телефон с най-актуалните новини от общината. Октомври месец също ще бъде наситен със събития, но не само културни, а и спортни. Петрич ще отбележи 137 години от Съединението на България. Програмата беше обявена днес от общината. Програмата в Петрич за годишнината от Съединението на Княжество България и Източна Румелия започва с концерт на вокално студио Сгушена звездица с ръководител Таня Точева. Нейните талантливи възпитаници ще се представят на сцената на градски площад Евтим Евтимов на 5 септември, понеделник, от 19 часа. Концертът е под надслов «България, пребъдвайте през вековете». В същия час ще бъде открит и благотворителен базар по инициатива и организация на Средно училище Никола Въпцаров в град Петрич. Базарът ще бъде в подкрепа на лечението на Христина Стоилкова. На 6 септември, вторник, пред паметник загинали за родината, ще бъде представен музикално-поетичен рецитал под надслов «Да пребъде България». Той е подготвен от възпитаниците на Общински детски комплекс. Началото на рецитала ще бъде в 11 часа. 15 минути по-късно, с признателност, петричани ще положат венци и цветя на паметник загинали за родината по повод 137 години от Съединението на България. Остана да ви запознаем сега и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите 4 дни.
събота преваляванията ще спират в повечето места, но ще бъде хладно. С октомврийски температури от около 17-20 градуса на северо-исток в Лудогорието до 20-24 градуса в крайните южни и северо-западни райони. Ще духа слаб вятър от север и северо-исток, а облачността ще бъде променлива. В неделя повече облаци ще има над Северна България. Краткотрайни превалявания ще има на места в западните райони и около планините на югозапад. Дневните температури слабо ще се повишат и ще бъдат от 20 до 25 градуса в повечето места. От понеделник ни очаква предимно слънчево време с повишаващи се от ден на ден температури. В началото на седмицата те ще бъдат от 22 до 27 градуса през деня, а към средата на места ще доближат 30 градуса. Така в събитие видяхме по-важното от 2 септември. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад и приятни почивни дни. Ще се видим отново в понеделник.